Ближаване. Живот на близост с Бога. Джон Бивиер. Глава 12. Езикът на интимността. Мъдростта или съветът на Бога е дълбока вода и често е мистерия за естествения ум. Споменавал съм го отново и отново, но за да съм сигурен, че това е станало реалност в центъра на вашето същество, ще продължавам да го повтарям. Бог пламенно желая интимност с вас. Той копнее за вашето общение. Не само желая да бъде във връзка с вас, но и тази връзка да бъде плодотворна и наситена. Да общуваме с Бога на Неговото ниво. За да може подобно приливащо общение да се превърне в реалност, Той е промислил начин да общуваме с Него на Неговото ниво. Нека да ви обясня. Словото ни казва, защото който говори на непознат език, той не говори на човеци, а на Бога, защото никой не му разбира, понеже с духа си говори тайни. Първокоринтене 14.2 Знаем, че Павел няма предвид двете категории публични езици, тъй като при тях хора говорят на други хора Божието слово на езици, без самите те да разбират. В горния стих става въпрос за случаите, когато се молим или общуваме с Бога. Когато се молим на езици, ние говорим директно на Бога, а не на хора. Павел пише още. Святия Дух ни помага в нашата немощ, защото ние дори не знаем за какво да се молим, нито как да се молим. Римляни 8:26. Отново се посочват две пречки за нашето общуване с Бога. Често ние не знаем за какво да се молим, и второ, не знаем как да го направим. Можем най-добре да обясним това последния начин. Ако влезех в офиса на президента на Съединените щати, бих ли могъл да поведа разговор с него на неговото ниво? Очевидно отговорът е не. Би се наложило той да слезе на моето ниво на разбиране президентът знае много повече от мен за делата на нацията. Наясно е и с цялата секретна информация, която не е публично достояние. Той е наясно с множеството планове и проекти, касаещи нацията, както и с паролите и кодовете, които трябва да бъдат пазени в тайна, понеже ако попаднат в ръцете на погрешните хора, биха могли да се превърнат в заплаха за националната сигурност. Нека да направим паралел. Когато вляза в офиса на царя на Вселената, неговата тронна зала – и се моля само с моето разбиране, то общуването ни ще бъде ограничено. Не мога да разговарям с Бога на неговото ниво, понеже той знае много повече от мен. Единственият начин по който той може да общува с мен е да слезе на моето ниво на разбиране. Подобно на горния пример, Бог знае толкова повече от мен относно делата на Вселената, включително и тайни, които трябва да си останат скрити по различни причини, една от които е да не попаднат в неподходящи ръце. Това ясно се вижда в Павловото наставление. Но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете, да ни докарва слава никой от властниците на този век не я е познал, защото ако я бяха познали, не биха распнали Господа на славата. Първо Коринтини 2, 7 и 8. Макар тук да се говори конкретно за мъдростта, свързана с разпятието и възкресението на Господ Исус, а после и за славата, това е само един пример как Бог внимава мъдростта му да не попадне в погрешни ръце. Но има и други примери. Виж Матей 7, 6. Словото ни казва, че сме във война и че враговете, с които воюваме, са началства, власти, управители на тъмнината и духовни демонични сили. Ефесяни 6:12 при една война в естествения свят би трябвало да има тайна комуникация между съюзниците. Същото въжи и за началника на Господното воинство и войните на Неговото царство. Каква невероятна връзка Бог е осигурил за децата си, за доброто на царството и за личната ни сигурност? Врагът няма представа какво искаме от отец, когато се молим на езици. Демоничните сили може да обмислят план как да атакуват нас или близките ни, но когато се молим на езици. В наша защита се появява кордон от ангели за почуда на демоните. В резултат на това те се разбягват ужасени и атаката им не може да успее. Основната цел Молитвеният език не ни е даден само за да бъде опазвана жизненно важна информация от ръцете на противника. Основната цел е интимност. Съпругата ми и аз сме били заедно достатъчно дълго време и сме се сближили до толкова, че сме си изградили уникален за нас начин на общуване. Тя може да ми говори неща посред стая пълна с хора и никой да не разбере за какво става въпрос. Изградили сме си интимен език. Не е така само между съпрузите и съпругите, но и при всички, които са в близки взаимоотношения. Може да се получи между стари приятели, между хора, които са работили един до друг години наред, които са ходили на война заедно и така нататък. Основното е, че се създава език на приятелство, който е уникален за тях. По подобен начин Бог ни е дал възможността интимно да общуваме с Него на по-дълбоко ниво, ниво, което нашите естествени, неизкупени умове никога не биха могли да достигнат. Псалмистът предвидя това и писа. Безна призовава безна шума на твоите водопади, всичките твои вълни и твои развълнувани води преминаха над мене. Псалм 42.7 Това общуване е сравнено с шума на водопади. Исус казва, че от сърцата ни ще потекат реки на жива вода. Но това Той каза за духа, който повярвалите в Него щяха да приемат. Йоанн 7.38 и 39 Нашето интимно общение с Господа е оприличено на течащи живи води. О, само какво ни е дал Святия Дух, каква способност ни е предоставил! Просто е зашеметяващо. Нека да продължим нататък, където нещата стават още по-заинтригуващи. За вярващия, който се моли на езици, Павел казва: Защото, който говори на непознат език, той не говори на човеци, а на Бога, защото никой не му разбира, понеже с духа си говори тайни. 1 Коринтини 14.2. Какво има предвид под тайни? Гръцката дума е мистерион. Вайн, който е експерт по новозаветния гръцки език, пише относно тази дума. В Новия завет тя говори не за мистериозното, както и при английската дума, а за онова, което, бидейки извън обсега на естественото разбиране, може да бъде узнато само чрез божествено откровение и се дава на онези, които са просветени от Святия Дух. В обикновен смисъл тайна включва идеята за въздържано знание, нейният библейски смисъл е открита истина. Така че тук откриваме едно от многото предимства на молитвата на езици. Бог, Святия Дух, знае какви са намеренията на Исус и на Отец, тъй като те тримата са едно. Той също така знае от какво се нуждаем ние, защото е наш постоянен спътник. Духът се застъпва, като ни дава думи на небесен език, с които да искаме да търсим или да общуваме по съвършен начин. Колко чудесно! Може да си мислите, но аз не разбирам какво говоря, когато се моля на езици. Да, и точно по тази причина, Павел казва: За това, който говори на непознат език, нека се моли за дарбата и да тълкува, защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. Първо Коринтени 14, 13 и 14. Така че, независимо дали става въпрос за молба, за ходатайство или просто за общение с Бога. Ако помоля Святия Дух да просвети разбирането ми относно онова, което е вложил в духа ми като молитва, той ще го направи. Сега вече не само моят дух се наслаждава на общението, но и душата ми. Да съхраняваме разкритите тайни. Много пъти по време на нашето общение с Бог, той ни открива стихове, които внезапно оживяват и точно това са истините, за които съм писал и които съм получавал години наред. Има обаче и много други, които все още не съм представил. Може да се питате защо не съм получавал върху тях. Просто не е дошло подходящото време или Бог желая да се каже или да се наблегне върху нещо друго. Когато говорим като посланици на Царството, не бива да забравяме, че сме Божии представители и че има неща, които Той желая да бъдат изречени, и други, на които още не е дошло времето. Никога няма да забравя как научих този урок по трудния начин. Имах среща с един Божий човек, който беше много известен в областта, където живееше. Бях чувал за служението му, дълбоко го уважавах и купнех да се срещна с него. Друг пастир уреди тази среща. Бях толкова развълнуван. И така излязохме да вечеряме заедно. Пастирът Божият човек, аз и съпругите ни. По време на вечерята споделих най-дълбоките откровения, които Бог някога ми е давал, само и само да впечатля Божият човек. В момента не го осъзнавах, но като се обърна назад, знам, че мотивът ми е бил точно такъв, колко незряло. Пастирът ни откара обратно в хотела. Двамата с съпругата ми бяхме изтощени. Денят ни беше дълъг, но колкото и е изморен да се чувствах, в духа си изпитвах доста голямо притеснение. Знаех, че Господ искаше да се моля и затова казах на съпругата си да си ляга без мен. Тя го направи, а аз се отправих към терасата на нашата хотелска стая. В мига, в който прекрачих прага, чух Святия Дух строго да изговаря в сърцето ми. Е, царят показа всичките богатства в дома си тази вечер. Сърцето ми се сви. Бях напълно шокиран и засрамен. Знаех, че Святия Дух има предвид грешката на Езекия. Пред него отидоха хора, които той искаше да впечатли. Четем. И Езекия се зарадва за тях и им показа къщата с скъпоценните си вещи. Среброто и златото, ароматите и скъпоценните масла, целият си уражен склад и всичко каквото се намираше между съкровищата му, в къщата му и в цялото му владение не остана нищо, което Езекия не им показа. Исая 39.2 след като Езекия им показа всичките си съкровища, Господ го смъмри чрез пророк Исая. Почувствах се по същия начин. Знаех, че съм представил истините или съкровищата, които Бог ми е показал, за да впечатля онзи човек. Бог се обърна към мен строго. Сине, не съм ти открил скъпоценните си истини, за да ги тръбиш навсякъде. Те не са дадени, за да впечатляват хората. Като настойник на онова, което ти откривам, не бива да говориш без потик от моя страна. Бързо се покаях и си поисках прошка. Товарът се вдигна и аз веднага си легнах с мир. Неговата милост е невероятна. Ако сме внимателни, ще допускаме за свои близки приятели хора, които не разгласяват на всеки го онова, което е съкровено помежду ни. Близките приятели са дискретни относно нещата, които знаят един за друг. Ако някой наш приятел постоянно престъпва този принцип, ние ще внимаваме какво споделяме с него, за да не бъде узнато от всички. Същото е и с Господните тайни. Ако искаме Бог да споделя с нас сърцето си, трябва да сме чувствителни какво и кога Той иска да споделяме. Как да черпим съвет от Господа? Когато се моля или общувам с Бога на езици, в моя ум неусетно нахлуват идеи, откровения, мъдрост или поучения. Мога да оприлича това на бълбукане, все едно да бъде освободен въздух в дълбините на морето и той да излезе на повърхността под формата на мехурчета. Идеите започват да бълбукат в дълбините на вътрешния ми човек и излизат на повърхността на моя ум или разбиране. Словото ни казва. Духът на човека е светило Господно, което изпитва всичките най-вътрешни части на тялото. Притчи 20.27 Не бива да забравяме, че Святия Дух не говори на нашите глави, а на духовете ни. Той дава просветление на тази част от нашето същество. Когато се молим в духа и искаме да ни се даде тълкуване, мъдростта или съветът на Бога започва да бълбука в сърцата ни и достига областта на нашето разбиране – ума ни. Словото гласи. Намерението в сърцето на човека е като дълбока вода, но разумен човек ще го извади. Притчи 25. Какво представлява съветът? Това е мъдрост, отнасяща се до конкретна ситуация. Защо хората отиват да се консултират с съветници? За да получат мъдростта, която за тях е скрита до възникването на определено обстоятелство. Обърнете внимание, че единственият, който може да почерпи съвет от Бога е човекът с разбиране или този, който познава пътищата на съветника. Святият Дух знае всички тайни, неоткритият съвет, знание и мъдрост на царството. Ето какво извика Исус. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от отробата му, както рече писанието. А това каза за духа, който вярващите в него ще да приемат, защото святия дух още не бе даден, понеже Исус още не бе се прославил. Йоан 7, 38-39 според притчи, водата, идваща от нашето сърце, представлява съвета или тайните на Бога, а Исус ясно заявява, че нейн източник е Духът Господен. Той е изворът на жива вода. Виж Еремия 2.13. Сега прочетете внимателно какво казва Павел. Но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава. А ние получихме не Духа на света, но Духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме, не с думи научени от човешка мъдрост, но с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Първо Коринтяни 2:7, 13 така че мъдростта или съветът на Бога е дълбока вода и често е тайна за естествения ум. Но Исус ни казва, че живата вода ще потече чрез Святия Дух. Как? Павел ясно заявява. Защото който говори на непознат език, той не говори на човеци, а на Бога, защото никой не му разбира, понеже с духа си говори тайни. 1 Коринтини 14.2. Това е. Ето как човекът, притежаващ знание, черпи съвет от Бога. Много пъти съм стигал до места в словото, които са били загадка за мен. В ума ми има толкова неотговорени въпроси. Разбирането е тайна за мен. В повечето случаи аз просто казвам «Святи душе, не разбирам това, били ми показал». Тогава започвам да се моля на езици и било веднага или след като съм престанал да се моля и съм напуснал молитвената си стаечка, откровението за скрита истина започва да бълбука в моя ум и да ми дава разбиране. О, само колко прекрасно е това – много пъти при писането на книги аз сякаш стигам до задънена улица. Не знам в каква насока да продължа. В такива случаи ставам от стола си и започвам да се моля на езици. Скоро след това, след няколко минути, мъдростта нахлува като отприщил се поток и аз печатам в продължение на още няколко часа. Когато бях несемен, за мен беше тайна за кого трябва да се оженя. Като не семейен християнин, съм харесвал три момичета, но след като съм се молил в духа, съм разбирал, че Бог казва твърдо не. После срещнах Лиза и в продължение на един месец се молех по 30 минути всеки ден за нашата връзка. По време на тези молитви, Бог определено ми показа зелена светлина, след което последваха и много потвърждения. Но трябва да призная, че нямах никакви съмнения, че тя е жената за мен, още преди да дойдат потвържденията, тъй като бях получил и яснота, и мир по време на молитвата на езици. Има моменти, когато ми липсва разбиране относно събитията в моя живот или в живота на мой близък. Ставащото е тайна за мен. Аз просто се моля Святия Дух да ми покаже своята мъдрост или гледна точка за обстоятелствата. Ако Господ иска да имам определена информация след молитвата ми на езици, аз със сигурност я получавам. Изпадал съм в ситуации, при които определен член от семейството ми се е нуждаел от молитва, без аз да имам разбиране за това, но Божия Дух ме е потиквал да се моля за същия човек на езици. По-късно съм научавал, че човекът е получил свръхестествена помощ или е бил предпазен от нещо лошо. Тайните са неща, които са скрити от естествения ни ум. Те могат да се отнасят до това къде да ходя на църква, към кое служение да се присъединя, коя къща да купя, как да се моля ефективно за президента или за другите държавници, или как по-добре да се моля за своя пастир. Както знаете, списъкът е безкраен. Мир при получаването на насока от Бога. По кой път да поемат е тайната, която изглежда тързае повечето вярващи. Най-вече по тая причина хората ходят при съветници. Имам страхотна новина за вас. Вече няма защо да се притеснявате какво трябва да правите. Бог обещава. Но ако на някого от вас не достига мъдрост какво да прави, нека иска от Бога, който дава щедро на всички. Яков 1.5 Можем да искаме по съвършен начин. Как? Като се молим на езици за конкретната ситуация. Преди съм изпадал в затруднения, при които не съм знаел какво да правя. Тогава съм започвал да се моля на езици и съм усещал как в сърцето ми се надига вдъхновяваща идея. Това е била мъдростта, от която съм се нуждаел в дадената ситуация. Ето как служението ни е функционирало през годините. Когато не съм знаел какво точно да правя за известно време, съм се молил на езици и внезапно са потичали боговдъхновени идеи. Съпругата ми и аз започнахме служението си преди години. Взимали сме всяко основно решение след молитва в духа. Днес за нас работят над 30 души с офиси в три континента. Бог ни е удостоил с привилегията да докосваме живота на милиони хора с Неговото Слово и присъствие. В продължение на 14 години не ни се е налагало да вземаме пари на заем. Сега разполагаме с значителни материални и човешки ресурси, които да ни помагат успешно да служим на Божиите хора. Всичко това е възможно, понеже Бог казва: Аз съм Господ твоят Бог, който те учи за ползата ти, който те води в пътя, по който трябва да ходиш. Дано би послушал ти заповедите ми. Тогава мирът ти щеше да бъде като река и правдата ти като морските вълни. Исая 48, 17 и 18. Мога съвсем откровено да кажа, че мирът в живота ни тече като река. Попадали сме в обстоятелства, които на пръв поглед би трябвало да ни тласнат към абсолютна паника. Но след като сме се молили на езици и сме посвещавали делата си на него, мирът в нашия живот се е приумножавал. Относно молитвата на езици, четем: Наистина, с гъгниви устни и с друг език ще говори на тия люде оня, който бе им рекал: Тая е почивката ви и успокойте уморения. И това е освежаването ви, но те не искаха да слушат. Исая 28, 11 и 12. Хората, които нямат мир, нямат и почивка. Почивката, за която Бог говори в горния стих, е резултат от мира, течащ като река. Бих могъл да дам безбройно много истории в подкрепа на това твърдение, но в момента се сещам за една конкретна ситуация. Щеше да е много лесно да загубя мира си, понеже се намирах в безисходица. Това се случи, когато пътувах за Мексико, за да проповядвам на едно евангелизационно събиране. Летях до град Монтерей. Евангелизацията трябваше да се проведе в зала в центъра на града. През целия ден се бях молил на езици и в духа си видях как ярка светлина строи от небето точно над залата, където щяхме да се съберем същата вечер. Господ проговори на сърцето ми и каза, това е славата ми, която ще се изяви тази вечер. Вечерта двамата с пастира, който координираше службата, изпълнени с вълнение, отидохме до залата. Неговата църква бе свършила много работа по организацията. Когато пристигнахме 15 минути преди обявеното начало на службата, аз забелязах как един мъж с гневно изражение, съпровождан от двама въоръжени гардове, се приближи до пастира. Той заговори на испански, но тонът му не беше никак мил. Тогава пастирът дойде при мен и каза: Джон, няма да можеш да проповядваш тази вечер. Защо? попитах аз. Този човек е високопоставен правителствен служител, а има един закон, според който не можеш да проповядваш Евангелието в Мексико, ако не си мексикански гражданин. Този закон рядко се спазва, но човекът държи да му се подчиним. В противен случай, можеш сериозно да загазиш. Всъщност, той иска незабавно да разговаря с теб. Веднага се сетих за Петър и Йоан, на които бе наредено да не проповядват Евангелието, но те не се подчиниха, тъй като това беше в противоречие с Божието Слово. Казах на пастира: Няма начин този човек да попречи на онова, което днес в молитва Бог ми показа, че ще се случи. Ще има ли последствия за Твоята църква? защото ако няма, аз ще проповядвам, щом той си тръгне. Не съм изминал целият този път, за да стоя без ДН. Но ако вие ще си имате неприятности, тогава няма да проповядвам. Той каза, Джон, този човек може да създаде множество проблеми на църквата ни, затова смятам, че е по-добре да не пренебрегваме думите му. Слушах се в съвета на пастира и заедно отидохме до правителствения служител. Той ме изгледа и попита с дрезга в глас. Говорите ли испански? Не, господине, отвърнах аз. Той продължи. Ще ви кажа само едно. Ще говорите на тези хора само неща свързани с туризма. После се обърна и продължи грубо да говори на пастира на испански. През цялото време въоръжените гардове гледаха към нас заплашително. След като правителственият служител приключи с предупрежденията си към пастира, те си тръгнаха пастирът изглеждаше доста смутен. Извини ми се, задето няма да мога да служа и отиде в залата, за да направи окончателните приготовления за службата чувствах се доста разстроен. Знаех, че се нуждая от съвета на Бога. За мен беше тайна как трябва да постъпя. Отдалечих се от залата и си намерих едно сравнително уединено място, където да се моля. Бях в центъра на града, така че нямаше напълно изолирани кътчета. Знаех, че за да получа съвет от Господа, трябваше да се моля в духа. Затова започнах с дързост да говоря на езици. Край мен минаха няколко души, но предположих, че са ме взели за чужденец, който се разхожда и говори сам на себе си. Бях говорил на езици само няколко минути, когато Божият мир започна да изпълва душата ми. Продължих да се моля още 15 на минути и внезапно в сърцето ми се появи една мисъл. Чух следното. Остави Библията си на страна и започни да говориш на хората за най-великия турист, който някога е посещавал Мексико. Подскочих от радост и извиках. Това е, това е. Той ми каза, че ми е позволено да говоря само за неща свързани с туризма. Ще им кажа за Исус, най-великият турист, който някога е посещавал Мексико. Забързах се към залата, но службата вече беше започнала. Пастирът бе излязал отпред и поздравяваше хората. Съпругата му, която стоеше на последните редове, каза «Джон, пастирът иска да излезеш отпред». Качих се на платформата, той ме погледна и тихичко ми каза «Бог ми каза да ти кажа да направиш онова, за което те е инструктирал». Започнах. Хора, един правителствен служител ми каза, че мога да ви говоря само на теми, свързани с туризма. Така че аз съм тук, за да ви разкажа за най-великия турист, който някога е посещавал Мексико Исус. Присъстващите вярващи нададоха радостен възглас. През следващите 60 минути проповядвах Божието Слово. Когато приключих, призовах отпред всички, които бяха готови да се откажат от собствения си живот и да се посветят на Господството на Исус. Докато мнозина излизаха отпред, аз изведнъж забелязах как един полицай се отправя към платформата. Помислих си, трябва да доведа тези хора до спасение, преди да ме арестуват. Спомних си как Петър и Павел проповядваха прекрасната порта и бяха арестувани, преди да успеят да кажат на хората да приемат Исус така че аз бързо се помолих с онези, които бяха излезли за спасение, след което забелязах полицаят да минава покрай мен в единия край на сцената и да излиза през задната завеса на платформата. Изпитах незабавно облегчение, тъй като вече можех да служа на хората. Казах им, че могат да отидат при съветниците, които ще им послужат. Докато те се изтегляха от платформата, забелязах един недъгъв човек. Тогава чух святия дух да говори на сърцето ми. Той е първият, когато искам да изцеля. Спри го и говори с него веднага. Починих се и след като се помолих за човека, казах: Сега, господине, бихте ли оставили патерицата си? Той ме погледна така, сякаш това беше невъзможно, но с настояване от моя страна го направи. Тогава го хванах за ръка и започнахме да вървим заедно. Той започна да пристъпва бавно, но все повече и повече ускоряваше ход, докато накрая направо бягахме. Хората изпаднаха в неудържимо вълнение, започнаха да се стичат от всички страни и стотици се събраха на платформата. Много от тях бяха изцелени от силата на Святия Дух. Ще спомена само няколко случая. Молихме се за една глуха жена и Господ отпуши ушите й, тя се разплака така неудържимо, че светло-синята и блуза стана тъмно-синя от сълзите, които се стичаха от лицето й. Бог изцели очите на друга жена, а трета получи изцеление от рак. Тогава се помолихме за едно петгодишно момиченце и то беше изцелено. Служихме на хората повече от час. Всичко беше прекрасно и мнозина плачеха от радост. По едно време забелязах, че има хора с камери, но не им обърнах особено внимание. На следващата сутрин напуснах страната и се върнах в Съединените щати. Една седмица по-късно пастират долетя в щатите, за да се срещне с мен. Той каза: Джон, трябваше да дойда и лично да споделя това с теб. Той започна да ми разказва как оная вечер правителственият служител изпратил двама агенти под прикритие с цел да ме арестуват, ако започна да проповядвам те пристигнали, докато съм се молил за недъгавия човек. Когато го видели да ходи, единият казал на другия. Мислиш ли, че това е реално? Партньорът му отговорил. Не знам, но нека да се приближим и да проверим. Пастирът разбрал за техния разговор, понеже един от разпоредителите му случайно ги чул и ги държал под око. Двамата агенти излезли отпред и станали свидетели на чудесата. Когато ушите на жената се отпушили, единият казал, мисля, че това е реално. После видели как петгодишното дете било изцелено от Божията сила, спогледали се и казали, това е реално. Тогава пастирът се обърна към мен. Джон, същите мъже, които бяха дошли да те арестуват, излезли отпред за молитва и двамата са били спасени оная вечер. Естествено, пастирът и аз ликувахме в моя офис, това не беше всичко. Той извади градския вестник и ми показа една статия, написана в деня след нашата служба. В публикацията се говореше как първоначално властниците смятали, че съм мошеник и че незаконно изнасям пари от страната, но в последствие видели как хората се изцеляват и не забелязали да се взимат никакви пари. Интересното е, че бях усетил в сърцето си да не събирам никакви дарения и нашето служение плати самолетния билет. Не сме изнесли и един цент от страната във връзка с тези служби. Служби. Колко е чудесен Святия Дух! Как човек би могъл да живее в днешно време без Неговото водителство, ако не бях имал възможността да се моля на езици през онзи ден в моята стая, а после и навън, бих напуснал Мексико объркан от това, че не съм изпълнил Божията цел. Пастирът не би ми позволил да проповядвам заради заплахите на правителствения служител, но благодарение на молитвата на езици, волята и мъдростта на Бог, които бяха тайна за нас, се изявиха. Аз бях в състояние да ходатайствам за пасти разпоред Божията воля, в резултат на което той можа да чуе Божия глас, а на мен Господ даде мъдрост как да говоря с оглед на съпротивата, на Него да бъде цялата слава. О, само как врагът се противи точно на това в църквата. Бои се, защото по този начин Бог директно общува със своите свети, а демоните не могат да разберат какво става. Понякога изпадаме в ситуации или в сърцето си изпитваме желания, които можем да разберем, но в повечето случаи не можем сами да изразим нещата и се нуждаем от езика на Святия Дух. Ето защо Павел казва: Тогава що? Ще се моля с духа си, но ще се моля и с ума си. Ще пея с духа си, но ще пея и с ума си. 1 Коринтяни 14:15 Изграждане на нашия вътрешен човек в последно време в сърцето ми се надига вик Божиите хора да навлязат в интимност с Святия Дух, за да могат да преживяват неща, като току-що описаните. Нашият отклик на неговия вик за близост ще бъде от все по-голяма важност. С напредване на времето няма да бъде достатъчно да имаме разбиране по Словото, дори каквото фарисеите притежаваха. Нужно е да развием чувствителност към онова, което Духът на Бога казва, а не само да знаем какво вече е казал. Исус живееше по този начин. Той каза, аз не мога да върша нищо от себе си. Съдя, вземам решения. Както чуя. Йоан 5.30 Разширената Библия изразява същото по много по-ясен начин. Не съм в състояние да направя нищо от себе си, независимо, по собствено осмотрение, но само според както съм учен от Бог и според Неговите заповеди. Решавам според както ми е заповядано да реша. Каквото чуя, това решавам. Йоан 5.30 Исус беше толкова чувствителен към насоките и гласа на Святия Дух, че постоянно признаваше своята зависимост. Той каза: "Истина, истина ви казвам, не може синът да върши от само себе си нищо освен това, което вижда да върши Отец, понеже каквото върши Той, подобно и синът го върши." Йоан 5:19. А на друго място: "Не вярваш ли че аз съм в Отца и че Отец е в мене? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващият в мене Отец върши своите дела." Йоан 14:10. Като негови последователи директно ни се казва: Който казва, че пребъдва в него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. 1 Йоан 2:6. Както той беше чувствителен към духа на Бога, така трябва да сме и ние. Лично аз дори вярвам, че Бог желая да сме по-наясно с Неговата област, отколкото с случващото се около нас в естествения свят. Молитвата на езици изгражда вътрешния ни човек, за да можем да бъдем чувствителни към Святия Дух. Нека отново да припомним. Който говори на непознат език, назидава себе си, а който пророкува, назидава църквата. 1 Коринтини 14.4. Гръцката дума за назидавам е ойкодомео. Основната й дефиниция е да построя къща. Това е интересно, имайки предвид факта, че нашите тела са храм на Святия Дух. Павел специално ни казва, че сме Божие издание. 1 Коринтияни 3.9 Ние сме Неговият дом. Ето защо молитвата на езици разширява нашето обиталище за Святия Дух. Даваме му повече място, където да се настани. Разбира се, говорим преобразно, а не в естествено отношение, тъй като Вайн ни казва, че тази дума означава строя, буквално или преобразно. И така, когато се молим на езици, ние разширяваме способността си да побираме Неговото присъствие и сила в живота си, укрепваме нашия вътрешен човек, така че да бъдем по-лесно водени от Святия Дух, а не от естествения си ум. Господин Вайн също така ни казва, че тази дума е използвана метафорично в следния смисъл подпомагане на духовния растеж и развитието на характера на вярващите. Апостол Юда говори за нещо подобно в своето послание. А вие, възлюбени, като назидавате себе си във вашата пресвята вяра и се молите на Святия Дух, Юда 20. Гръцката дума за назидавам в този стих е Епоикодомео. Тя е със значение надграждам. Това отново включва идеята за постоянното изграждане на нашия дух. Павел казва на вярващите, че те са Божие здание и че според Божията благодат той е положил основата, отвеждайки ги до Христос, но после ясно заявява. Според дадената ми Божия благодат като изкусен строител, аз положих основа, а друг гради на нея, но всеки нека внимава как гради на нея. Първо коринтени 3.10 Днес духовете на толкова много вярващи са слаби, тъй като те не са изграждали вътрешния си човек, предпочитат да гледат на нещата с естествените си очи, отколкото с очите на сърцата си, предпочитат да вярват на това, което чуват с естествените си уши, отколкото на онова, което Божият дух говори на сърцата им. Техният външен човек доминира в живота им. Вътрешният им човек може да се сравни с някой, който по цял ден бездейства на дивана, като гледа телевизия и яде чипс. О, те може да са много сърни в личният си живот и служение, но да пренебрегват вътрешния си човек. Такива вярващи често ми казват. Защо? Като че ли никога не чувам Бога? Причината е много проста. Отново ще повторя, че общуваме с Бога с нашия дух, а не с главата си. Духът на човека е светило Господно, което изпитва всичките най-вътрешни части на тялото. Причи 20.27 Ако нашият вътрешен човек не е изграден, то ние не можем да чуваме ясно. Павел не скри пред еврейските вярващи, че има да им казва още толкова много неща, но не може, понеже са станали тъпи в слушане. Еврей 5:11. Не, че тези хора имаха нужда от слухови апаратчета, по-скоро вътрешният им човек бе загубил своята чувствителност към духовните неща. В крайна сметка те правеха точно обратното на изграждането. Сърцата си ставаха все по-неадекватни към словото на Господа. Същият принцип се отнася за всички, които пренебрегват изграждането на вътрешния си човек. Без силен вътрешен човек ние трудно ще постигнем интимност с Господа. По тая причина Павел смело заявява. Благодаря Богу, че аз говоря повече езици от всички ви. 14, а на евреите казва още. А твърдата храна е за пълнолетните, духовно зрелите, които чрез упражнение, практика са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Евреи 5.14 Обърнете внимание, той споменава техните сетива. Става въпрос не за външни, а за вътрешни сетива. Също така казва, че чрез употреба или, както оригиналът гласи, чрез практика, ние укрепваме нашите вътрешни сетива, за да разпознаваме какво е от Бога и какво от Нечестивия. Както имаме пет естествени сетива, така имаме и пет духовни сетива. Словото ни дава пример за това. Докато четете всеки от долните пасажи, можете да си зададете въпроса дали бихте направили някои от споменатите неща с естествените си сетива. Това ще ви помогне да стигнете до заключението, че авторите говорят за духовни, а не за естествени сетива. Вкус! Вкусете и вижте, че Господ е благ, блажен он е човек, който уповава на Него. Псалм 34.8. Колко са сладки на вкуса ми твоите думи! Да, по-сладки от мед в устата ми. Псалм 119.103. Като намерих Твоите думи, изядох ги и Твоето Слово ми беше радост и веселие на сърцето, защото се наричам с Твоето име, Господи Боже на силите. Еремия 15.16 Докосване затова излезте и сред тях и отдалете се, казва Господ, и не се допирайте до нечисто. И аз ще ви приема. 2 Коринтяни 6.17 Оттеглете се, оттеглете се, излезте оттам, не се допирайте до нечисто, излезте и сред него, очистете се вие, които носите съдовете Господни. Исайя 52.11 Обоняние Но благодаря Богу, който винаги ни води в победително шествие в Христос, и на всяко място изявява чрез нас благоуханието на познанието на Него, защото пред Бога ние сме Христово благоухание за тия, които се спасяват и за уния, които погиват. На едните сме смъртоносно ухание, което докарва смърт, а на другите животворно ухание, което докарва живот. И за това дело кой е способен? 2 Коринтени 2, 14-16 и ходете в любов, както и Христос ви възлюби и предаде себе си за нас принос и жертва на Бога за благоуханна миризма. Ефесяни 5.2. Но получих всичко и имам изобилно. Наситих се, като получих от Епафродита, изпратеното от вас благоуханна миризма, жертва приятна, благоугодна на Бога, а Моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според Своето богатство в слава в Христос Исус. Филипяни 4.18 и 19. Зрение защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Псалм 36.9. И да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е благовестието между светиите на славното от Него наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила, която е според действието на могъщата Негова мощ. Ефесяни 1, 18 и 19. Окото е светило на тялото, и тъй ако окото ти е здраво, цялото ти тяло ще бъде осветено, но ако окото ти е болнаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. Проче, ако светлината в тебе е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината Матей 6, 22 и 23. Слух. Тогава Илия каза на Ахаава: Качи се, яш и пи, защото се чува глас на изобилен дъжд. Трето царе, 18, 41 и 42. Който има уши да слуша, нека слуша. Лука 14.35. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Откровение 2.7 относно затъпяването на възприятията и чувствителността на нашия вътрешен човек към духа на Бог, Исус ясно заявява. За това им говоря с притчи, защото гледат външния човек, а не виждат вътрешния човек. Чуват външния човек, а не слушат вътрешният човек. Нито разбират. Над тях се изпълнява Исаевото пророчество, което казва Суши ще чуете външният човек, а никак няма да разберете вътрешният човек и с очи ще гледате външния човек, а никак няма да видите вътрешния човек. Защото сърцето вътрешния човек на тези хора е задебеляло и сушите си тежко чуват вътрешния човек и очите си склопиха вътрешния човек. Да не би да видят с очите си вътрешния човек и да чуят сушите си вътрешния човек и да разберат със сърцето си вътрешният човек. Матей 13.13-15 Духовно зрелите развиват своите вътрешни сетива, за да разпознават духовните неща. Кое е от Бога и кое не. Това развитие зависи от употребата или обучението на сетивата на вярващия. Всички ние имаме естествени сетива, като някои хора са по-напреднали от други, просто защото са се обучавали. Например, някои са развивали своя вкус, за да дегустират различни вина. Чрез практика са се научили да вкусват виното и да определят през коя година то е било произведено. Дали е от ранната или от късна дали през съответната година е имало изобилни валежи, или не, и така нататък. Други са тренирали очите си да преценяват стойността на скъпоценните камъни за необученото око камъкът може да изглежда съвършен, но опитните познавачи са в състояние да определят качеството на обработката и цвета, броя на по-съществените и на по-маловажните дефекти и неговата чистота. Има музикални техници, музиканти, диригенти и така нататък, които са тренирали ушите си да чуват звукове и мелодии. Те могат да преценят дали един единствен инструмент в целия оркестър не е в синхрон с останалите. През годините са развили своето усещане за хармония. Други пък са работили върху обонянието си. Те могат да определят с точност всички особености на даден аромат и да назоват пълния букет от съставки на всеки парфюм. Тези хора са избрали да изострят своите естествени сетива. Не, че са били по-надарени от останалите, но са решили да развият нещо, което имат. Това не се е случило просто така. Било е плод на целенасочени усилия. Навярно и вие вече се сещате за много други примери, които иллюстрират как можем да тренираме нашите външни сетива. Същият принцип въжи и за духа. Може да си вярваш в продължение на много години и да не развиеш своя дух. Словото ни казва, че Йоанн Кръстител растеше и крепнеше по дух. Лука 1.80 Павел каза на Тимотей изцяло да се отдаде на духовното си развитие, така че неговият напредък да стане явен на всички. Първо Тимотей 4.15 Как изграждаме нашия вътрешен човек? Словото е ясно. Чрез писаното Божие Слово. Първо Петрово 2.2 Деяния 20.32 Покорство на неговото Слово. Еврей 5.9 и молитва на езици. Първо Коринтяни 14.4, Юда 20. Колко е важно да развиваме своя дух? Защо е толкова важно да развиваме вътрешните си сетива? Ние сме по-свободни да общуваме със Святия Дух, ако нашите духовни сетива са развити. Той може да разговаря по-интимно с нас на много нива. Нека отново да дадем пример в естествения свят. Ако и петте ви сетива не функционираха, за мен би било невъзможно да общувам с вас. Бих могъл да викам, но вие не бихте ме чули, да ви потупам по рамото, но не бихте ме усетили, да издигна табела, но не бихте я видяли и така нататък. Наскоро се оказа, че моят баща, който е на около 80 години, се нуждае от слухов апарат, но той отказа да носи такъв. Когато всички вечеряхме заедно и разговаряхме, аз забелязвах, че той е някъде другаде. Провиквах се към него. Разбрали това, татко? Той ме поглеждаше озадачен, сякаш искаше да каже «Не те чух добре». Разбрах, че нашите разговори не са му приятни, понеже слухът му се беше влушил. Радостен съм да съобщя, че той вече носи слухов апарат. Същото става и в духа. Ако сетивата ви са притъпени, в най-добрия случай, вие възприемате само част от разговора. Често чувам хората да казват. Като че ли Бог не ми говори на интимно ниво, твърде вероятно е техните вътрешни сетива да са недоразвити. Трябва да уточним този въпрос. Бог иска да ни говори повече, отколкото ние искаме да го слушаме, но твърде често, подобно на евреите, сме станали тъпи в слушане. Евреи 5:11 Заяква онова, което използваш, а онова, което не използваш, отслабва. Докато се молим в духа, нашият вътрешен човек се моли, а естественото ни разбиране или плътта остава на заден план. Това е един вид пост спрямо нашите естествени аргументи, за да можем да влезем в невъзпрепятствено общение с Бога. Насърчавам ви не само да се молите в духа, но също така да се доверите на Бог да ви даде тълкуване и да дисциплинирате себе си, да се вслушвате по време на молитва. Сутрините често прекарвам повече от един час в молитва само на езици, след като умът ми престане да плуждае, което се случва по-бързо, ако пея песни на поклонение или ако най-напред излее сърцето си пред него, за мен става лесно да се фокусирам върху духовното. Обикновено усещането за Господната близост е по-силно от всички човешки грижи или задължения. Точно в такива моменти в моето разбиране започват да се надигат идеи, откровения и мъдрост. Открил съм, че най-разумното нещо е да си записвам всичко това, докато се моля, след което Святия Дух преминава към нови неща. През първите години, докато се молях в духа, аз изпитвах доста голямо объркване, понеже по време на молитвата на езици често си мислех за неща от ежедневието. Например, докато се молях, ми идваха идеи за заглавия на нови книги. Изпълваше ме желание да се свържа с хора, с които не бях разговарял отдавна. Хрумваше ми да подаря подарък на някого, сещах се как да инвестирам финансите на служението и така нататък. В крайна сметка осъзнах, че в повечето случаи тези неща са вдъхновени от Святия Дух. Скоро започнах да си водя бележки и забелязах, че веднага щом запишех някоя идея, тя напускаше ума ми и на нейно място идваше друга. След това вкарвах тези неща в действие и виждах Божието благословение върху тях. Разбирах, че докато се моля на езици, Святия Дух не само насочва вниманието ми към хора или към нации, но също така ми дава насоки за онова, което иска да извърша. Отново ще повторя, че това е начин да общуваме с Бога на по-високо ниво. Живот в областта на духа. Лично аз вярвам, че точно по този начин Павел е написал голяма част от своите послания. Той прави коментари от рода на, защото ако и да не съм с вас тялом, пак духом съм с вас и се радвам. Като гледам вашата уредба и постоянството на вашата вяра спрямо Христос, Колосяни 2.5, той не ги виждаше с естествените си очи, тъй като е ясно, че не присъстваше там физически. Павел отправя подобни думи към Коринтяните, защото аз, ако и да не съм телесно при вас, но като съм при вас с духа си, като че ли съм при вас, осъди вече в името на нашия Господ Исус Оногова, който така е сторил това. Първо Коринтяни 5.3. Как е възможно Павел да присъства и да наблюдава онова, което вярващите в Коринт и в Колос правят, без да е там физически? Не бива да забравяме, че става дума за духовни същества, а в областта на Божия Дух няма разстояние или бариери. Онези, чието духове са изградени в Господа, са по-адекватни към заобикалящата ги действителност и могат по-ефективно да се молят или да служат на хората в нужда. Припомнете си описаната в предишната глава случка, как лидерът от библейското училище в нашия австрийски офис бе посочил на снимка с множество други църковни членове, точно китайския пастир, без изобщо да го е виждал. Докато се молеше на езици, Павел просто виждаше какво става в различните църкви. После говореше за тези неща в писма, които разпращаше. По време на моите пътувания и докато съм се молил на езици, аз съм виждал неща, през които близките или подчинените ми преминават. В такива случаи се обаждам по телефона и много пъти вече знам новината преди те да ми я кажат, но понеже съм се молил в духа, аз съм подготвен какво да кажа и как да се справя с ситуацията. Докато бях в Африка, се запознах с един човек, който е бил племенен войн в Кения. Той е познал Исус преди години и все още е сред своите хора, за да им служи. Неговото християнско име е Джон. Той периодично пътува и служи извън Африка. При последното му идване в Штатите, този човек бе отседнал у едно семейство, което аз също познавам. По време на триседмичния си престой, той редовно казвал как вървят нещата с семейството му в Африка. Малко озадачени, домакините го попитали как е възможно да знае толкова много за ставащото с неговата жена у дома, понеже били наясно, че семейството му няма телефон. В интерес на истината, в това африканско село няма нито един телефон. Тогава той обяснил горе-долу следното: Такава беше връзката между апостол Павел и църквите в Азия. Те бяха неговото семейство в Господа. Понеже Павел ги беше родил духовно, дори да не бяха заедно, в своите молитви той се съединяваше с тях в дух и преценяваше дали всичко е наред. Можеше дори да им пише какво се случва между тях. Аз правя само това, за което Бог е дал способност на всеки вярващ да прави чрез силата на Святия Дух. Ето как следя какво става с моето семейство и правя това всеки път, когато не съм с тях. Представям свидетелството на Джон, понеже той е в съвършена хармония с Божието Слово. Трябва ли това да ни очудва? Павел споменава подобно нещо неведнъж, но два пъти в Новия Завет. Не е имало кой да каже на този африканец, че Словото не е вярно или че е отминало, както се случва с много американци. Защо се отказваме от онова, за което Исус плати толкова висока цена? Защо не изграждаме вътрешния си човек, за да бъдем по-ефективни слуги и деца на нашия скъп Господ и Спасител Исус? Не е твърде късно. Без значение е дали сте на 10 или на 85 години, дали сте се новородили на скоро или преди десетилетия. Възможно е да започнете да изграждате своя вътрешен човек, като се молите на езици и искате да получите тълкуване, за да може с разбиране да се насладите на прекрасното общение със Святия Дух. Той иска да ви открие толкова много неща. Просто трябва да успокоите външния си човек и в сърцето си да се приближите при този, който знае всичко, само каква покана, не я подминавайте. Въпроси за размисъл. Имало ли е случай, когато дарбата езици ви е помагала по-добре да разберете как Бог работи във вашия живот? Донасело ли ви е това просветление, мир или освежаване? Авторът пише за нуждата правилно да стопанисваме тайните, които Бог ни поверява, като посочва примера с Езекил, Исай 39.2 и собственото си преживяване с един известен пастир. Доколко за вас е важно да чакате Божието време, за да споделите с останалите онова, което Той ви е открил. Дали във вас се надига желание да впечатлите другите, което трябва да бъде контролирано?